Здравейте, уважаеми! Сега ще ви покажа хотелска стая в българския Хюстън, Хасково. Банята е с мрамор, нова душ кабина, укачен таван, красота и стил. Всичко е ново. Чистак барсак, чисто ново. Имаме голям гардероб с халатчета за спато, телевизорче, бюрце, картина, много хубав цвят на мазилката, красота, климатиче да ни е топло, много хубаво голямо легло и изгледа. Виждаме външния басейн на хотела и гледка към целия Хюстън се разкрива пред нас. Ако желаете, последвайте ме за още ревюта на хотелски стаи. Чао!